Цветана Пиронкова и Тодор Енев бяха обявени за тенисисти номер 1 на България за 2007 година. На официална церемония днес ръководството на Българската федерация по тенис награди отличилите се в различни категории спортисти, треньори, организатори на турнири, клубове и спонсори. Най-добрата българска тенисистка Пиронкова спечели тази година големия турнир в Бордо, Франция, радвани с успехите си на най-големите турнири в света. Тодор Енев е с най-предно класиране в световната ранглиста и неизменен участник в националния отбор за Купа Дейвис. Григор Димитров, двукратният европейски шампион за юноши, финалист от Ориндж Боул до 18 години и шампион от миналата година там до 16, взе наградата за най-добър юноша. И другите ни млади надежди получиха награди за различните си успехи на международното поле, като европейски първенства, източноевропейски турнири в различните възрасти, държавни първенства на открито и закрито. Бащата на Григор Димитров, Димитър Господинов, получи награда за най-добър треньор. Елица Костова за най-прогресирала тенисистка скочи с 352 места в ранглистата. Много клубове бяха отличени за добрата си организация и провеждане на международни турнири и държавни първенства. Награди взеха и Томас Илиев и Мария Петрова за шампионските си титли на турнири за тенисисти с увреждания. От миналата 2007 е щастлива за българския тенис и с големия успех на Цветана Пиронкова в индивидуалния турнир във Франция. Цеци, първо честито, не сме те виждали отдавна. Как се печели голям турнир? С какви чувства изпращаш тази година и на какво да се надяваме през следващата? Какви сте целите? Мерси. Голям турнир, естествено се печели с желание най-важното. Беше изключително трудно, но съм много щастлива, че успях да го постигна, защото това наистина е едно доста добро постижение. И до година надявам се да защитя титлата си и разбира се надявам и на по-големи успехи. Някаква цел в ранглистата? Аз гледам да не си поставям такива цели. Предпочитам да играя турнир за турнир и естествено, ако се представям добре, то и ранкинга ми ще скочи. Сега ни предстои отговорно състезание в Унгария за Fed Cup с Кара Танчева. Мислиш ли, че имате шансове да пробиете не само в тази група и по-нагоре? Fed Cup има още доста време до тогава. Не мога да кажа какви са ми очакванията. Нито знам кои отбори играят, нито точните дати. На мен сега ми предстои едно доста голямо състезание, както знаете, в Австралия. Australian Open. Затова гледам да се концентрирам сега първо към него и после евентуално за Fed Cup. И нещо специфично в играта. На каква настилка предпочиташ да играеш? Аз за щастие обичам да играя на почти всички настилки. Може би най-добре се чувствам на хард и на клей. Но, както казах, обичам почти всички настилки. И сега е големия в Австралия. На хард пожелавам ти да постигнеш най-големия си успех и най-важното да си жива и здрава, весели празници. Да, мерси на вас.